Добър вечер на всички и добре дошли на днешния вебинар, чиято тема е индикатор RSI, какво представлява и как да го използвате в търговията. Преди всичко, нека започнем с кратко представяне на Admiral Markets. Admiral Markets е основана през 2001 година, като се разширяваме и до днес ние предлагаме търговия на над 10 000 финансови инструменти, като те включват договори за разлика върху акции, индекси, облигации, суровини, ETF-и и криптовалути. Admiral Markets е авторизирана и регулирана от Financial Conduct Authority, UK, Великобритания, ASIC Австралия, SAISEC Кипър и EFSA Естония. Защитата на клиентските средства е изключително важна за нас. Точно за това вашите средства се запазват в отделни сегрегирани акаунти. Платформите за търговия, които ние използваме, са MetaTrader 4, MetaTrader 5, WebTrader, веб-базираната версия, както и допълнителното приложение MetaTrader Supreme Edition. Разполагаме с това богата гама от обучителни програми, видеообучения, книги, вебинари, семинари, а пък статиите и уроците ще намерите в нашия сайт. Имаме изключително много безплатни инструменти за анализ, за да може вашата търговия да бъде подпомогната, като Premium Analytics, Trading Central, както и карта за горещина на пазара. Нека преминем към темата и към най-вече какво вие ще научите от този вебинар. Това, което вие ще знаете е какво представлява индикатор RSI, как да настроите самия индикатор, предимства и недостатъци на търговията с RSI и какви са сигналите, които можете да получите от индикаторът RSI. Какво е RSI индикатор? RSI или Relative Strength Index, преведено на български индекс на относителната сила, е инерционен индикатор от тип осцилатори, който измерва скоростта и промяната на ценовите движения. Показателите се колебаят по скалата между 0 и 100, като традиционно в зоната под 30 се смята, че анализираният финансов инструмент е свръхпродаден, а в зоната над 70 – свръхкупен. RSI е един от най-използваните и популярни индикатори в технически анализ, създаден е от Лайтър още през 1978 година, като индикаторът е доказал своята надеждност при ползването му с други методи на технически и фундаментален анализ през годините. Формулата за изчисление на RSI индикатора. Противно на общоприетото мнение, RSI е водещ индикатор. Във формулата за изчисление индикатора на RSI вземат участие две уравнения. Първото компонентно уравнение получава първоначалната стойност на относителната сила RS, където средният брой дни са затваряне нагоре, т.е. средните печалби, се разделят на средния брой дни са затваряне надолу, т.е. средните загуби. Реалната стойност на RSI се изчислява чрез индексиране на индикатора на 100, чрез използването на следната формула. RSI е равно на 100 минус 100 върху 1 плюс RS. Всяка последваща стойност на относителната сила се изчислява чрез използване на средната печалба или посреднената загуба на предшестващия период. Когато средната печалба е по-голяма от средната загуба, RSI се повишава. Когато средната печалба е по-малка от средната загуба, тогава RSI се понижава. За 14 периоден RSI, какъвто е периода на индикатора, по подразбиране в платформите за търговия MetaTrader, средната печалба-загуба се равнява на пълната сума от всички печалби-загуби, разделени на 14. Индикаторът RSI е изключително популярен сред трейдерите, тъй като има множество приложения и ползите от употребата му също не са никак малко. Може да се използва на всякакви финансови инструменти и времеви рамки. Помага за идентифициране на точки на обръщане на ценовото движение. Отчита нива на свръхпокупка и свръхпродажба. Може да бъде да образува графични модели, които трудно може да бъдат забелязани на графиката на цената. Може да се използва за потвърждение на ценовите модели и много, доста лесен е за употреба и не натоварва графиката на финансовите инструменти. Разбира се, като всеки индикатор, той има и своите недостатъци. Той е водещ индикатор, т.е. сигналите му избързват.
не се представя добре по време на консолидация на пазара. Въпреки цялата информация, която можете да получите от RSI, трябва да запомните, че не е подходящо да се доверявате на сигналите само на един индикатор или техника за търговия. Ще бъдете по-уверени, ако сигналът за влизане в сделка бъде потвърден от няколко показателя или техники. Затова е добре да тествате вашите търговски идеи на демо сметка, преди да започнете търговия с реален капитал. Напълно безплатно. Някои от насоките за настройване на индикатора са следните. Колкото по-голям е периодът на RSI, толкова по-малко сигнали, но и по-малко фалшиви ще бъдат те. Колкото по-малък е периодът на RSI, толкова повече сигнали вие ще получите, но и броят на фалшивите ще бъде по-голям. Колкото по-високи са нивата на зоната за свръх покупка, толкова по-малко сигнали ще получите, както и колкото по-ниски са нивата на зоната за свръх продажба, толкова по-малко сигнали ще получите. Нека видим самият индикатор и на платформата, разбира се, и как той може да бъде настроен. В момента наблюдаваме графиката на еврото спрямо австралийски долар спрямо долар. За да добавим индикатора, ще изберем добави, ще изберем индикатори. Казахме, че е осцилатор, избираме осцилатори. Избираме Relative Strength Index. Подразбиране периодът е зададен на 14, както го виждаме, а нивата са 3070. Ето тук можем да ги видим. Но вие можете да ги промените и да добавите други желани от вас нива. Освен това, можете да персонализирате още на настройки на RSI, като цветове, мащаба и визуализацията на индикатора. Избера ОК и този индикатор вече ще бъде наличен в долната страна на графиката. Виждаме, че показателите се колебаят по скала от 0 до 100. Като традиционно в зоната под 30 се смята, че анализираният финансов инструмент е свръхпродаден, а в зоната над 70 австралийският долара е свръхкупен. В повечето случаи RSI в зоната на свръхпокупката над 70 се счита за меч сигнал, докато ако индикаторът е в зоната на свръхпродажбата под нива 30 се счита за бичи. Нека го разгледаме сега, за да можем да видим къде можем да открием ние сигнали за sell позиция и сигнали за buy позиция. Сигнали за sell позиция ние бихме могли да открием ето тук. Ще използвам отново вертикалната линия. И ето тук ние виждаме как съответно индикаторът минава под нива 70. Това ни дава възможност тук ние да отворим sell позиция и да гоним негативното движение. Виждаме как цената пада и достига ниво, което се намира под 30. Съответно, свръх продаден е финансовият инструмент. За да можем ние да отворим buy позиция, това, което ние трябва да очакваме да видим, е индикаторът RSI да минава в нива над 30. Ето тук също можем да го видим, кога можем да отворим buy позиция. Когато индикатора минава нива над 30, тогава ние можем да си позволим да отворим buy позиция. Съответно, можем да го видим и ето тук. Съвсем скоро той е минал отново над нива 30. Това ни позволява ние да отворим позиция buy. Разбира се, това, което ние можем да използваме като допълнение към RSI е една средна линия, която е 50. Ние тук на самият индикатор не я виждаме, но разбира се, можем да я добавим. Ако не сме я добавили както сега, можем да цъкнем с десен бутон на самата платформа, да изберем списък с индикатори, да маркираме RSI, да изберем настройки, да отидем на нива и да цъкнем на добави. Така можем да добавим ново ниво 50 и да му цъкнем ОК. Ето тук вече се появяват ниво 30, ниво 50, ниво 70. Нека видим и индикатора как работи на графика евро спрямо долар. Също можем да използваме дневна графика.
настроим отново. Ще изберем добави, ще изберем индикатори, осцилатори, Relative Strength Index. Вече имаме нива добавени 30, 70 и 50. Като цяло показатели над 50 пункта. Над 50 пункта индикират, че средната печалба е по-висока от средната загуба, а показатели под 50 пункта индикират, че средната печалба е по-висока от средната загуба. Извинявам се. Показатели над 50 пункта индикират, че средната печалба е по-висока от средната загуба, а показатели под 50 пункта точно обратното. Сигналите, които могат да бъдат генерирани от тази линия, включват преминаване под над 50 пункта, потвърждение на бичия сигнал и съответно преминаване под 50 пункта, потвърждение на мечен сигнал. Може би най-добре ще го видим точно ето тук. Нека отново използваме вертикалната линия. Ето тук ние виждаме как нива над 30, той започва да се движи нагоре. Това, което преди малко разгледахме, минава и над 50 пункта. Съответно, индикаторът индикира, че движението би продължило да бъде нагоре. Потвърждава ни, че движението ще бъде нагоре. Това, което обаче се случва малко по-напред във времето, е индикаторът отново да премине надолу под 70-те пункта, да ни даде сигнал за продажба на пазара и съответно ето тук виждаме едно преминаване отново под тези 50 пункта, което потвърждава бичето движение надолу. Хубаво е да разгледаме дивергенцията. Помняте си, тези от вас, които успяха да се включат в предходния вебинар за MACD, се запознаха с това какво означава дивергенция. Дивергенция е тогава, когато всъщност индикатора показва обратното движение на движението на цената. Сега ще го видим най-добре. Отново ще си изберем индикатори, отново ще си добавим Relative Strength Index. Този път ще махнем ниво 50, което към този момент не е необходимо. Изтрихме го, избираме ОК. И сега ще разгледаме как цената образува нов по-висок максимум, но индикаторът прави нов по-нисък. Можем най-добре да го видим на следното място. Ето тук. Ето тук виждаме как индикаторът образува нов, как цената образува нов по-висок максимум. Но индикаторът това, което прави, е да образува нов по-нисък максимум. Съответно, това се нарича меча дивергенция. Т.е. ние очакваме движението да бъде негативно. От друга страна, ние можем да видим и бича дивергенция. Когато цената образува нов по-нисък минимум, ето сега, цената образува нов по-нисък минимум, но индикатора прави нов по-висок. Ето така. Тогава ние можем да си позволим да отворим и buy позиция. Както виждаме, съответно и нивата, които ни подсказват, са над 30. Точно това, което разглеждахме и в самото начало, когато имаме цената, индикатора показва движение над 30 пункта, тогава ние бихме могли да отворим buy позиция. RSI е хубаво да го използваме с няколко различни индикатора. Разбира се, един от тях е Moving Average, които ние сме разглеждали. Можете да го използвате с експоненциалните прости ползящи, съответно
5-периодната, която пресича през 10-периодната, допълва изключително добре RSI индикатора. Предния път, когато разглеждахме MACD индикатора, това, което обещах е, че ще разгледаме индикаторите заедно върху графика MACD, съответно с RSI, за да може да стане по-ясно как можем да потвърдим едно движение на пазара от два индикатора. Него бихме могли да го разгледаме на DAX 30, който е индекса. Съответно на това, което ще разглеждаме, е на часова графика. Нека сега си добавим първо индикатора, който е RSI. Ще добавим и индикатора, който е MACD. Така. Какво ние наблюдаваме в момента? Това, което прави цената, е ново по-ниско дъно. Ето тук можем да видим едно ново по-ниско дъно на цената. Но това, което MACD не потвърждава, е това ново по-ниско дъно. Ето тук можем да видим MACD. Не го потвърждава, бича дивергенция, очакваме цената да отиде нагоре. Кое друго ни дава сигнал, че цената би могла да отиде нагоре, да започне да се движи по бичи показатели? Това е, че сигналната линия от MACD излиза от хистограмата под нулевото ниво. Това, което се е случило малко преди това, е, че RSI е излязъл от зоната на свръхпродажба. Ето тук можете да видите как RSI е излязъл от зоната на свръхпродажба и се насочва нагоре. Ето така ние можем да комбинираме два индикатора в едно за по-голяма сигурност. Сега оставам на разположение за вашите въпроси. Най-отгоре на вашите екрани вие имате секция Q&A, Questions and Answers, така че очаквам вашите въпроси за индикаторите и как аз бих могла да бъда максимално полезна за вас. Ако нямате въпроси вие към този момент, се надявам наистина всичко да е станало ясно за вас. Оставам на разположение за допълнителни такива, така че ви очаквам. Разбира се, вие бихте могли да се свързвате с нас на посочените телефони 029851, както и на имейл bulgaria@admiralmarkets.com в удобно за вас време в работните дни от понеделник до петък от 9 до 6. Веселин Димитров, господин Димитров, аз благодаря за вашето участие. Надявам се, беше интересна темата за вас. Пожелавам успехи за вас! Благодаря и успехи на вас. Вие не сте оставил вашите имена. Така че, когато прецените, бихте могли да се свържете с нас, ако имате желание да дадем малко повече информация.
към този момент виждам, че нямате въпроси към мен. Ако имате допълнителни въпроси, бихте могли да се свържете на телефоните, на имейла също така, на чата в нашия уебсайт, така че ние сме на разположение да помагаме. Радвам се, че бях тази вечер ваш презентатор. Пожелавам лека вечер и до нови срещи!